Здравейте, във връзка и по повод с поредните неверни твърдения на представени по-рано на брифинг днес, няколко важни коментара. Това, което мога общо да кажа, че поредният опит на БСП да изиграе силно драматургична постановка не се получи, така че тя от силна драматургия е поредния фарс, поредната комедия, която съставлява всичко казано, проява на политически цинизъм и некомпетентност и опити за внушения, свързани с няколко теми, които така ще обърнем внимание днес. Първо, по отношение цялостното усвояване на еврофондовете, това, което можем да кажем, данните и числата са факт, те са явна публична информация и те показват, че България към днешна дата е сред държавите с много добро усвояване на всички програми от европейските фондове. Към днешна дата имаме 1/3 от всички фондове договорени, това са над 36%. Имаме разплатени над 1 милиард 300 милиона лева. Така че всякакви опити за внушения са видно и от числата са абсолютно измишльотина. Аз мога да кажа за програмата за региони в растеж. В Министерство на регионалното развитие ние имаме от тази програма, която е в размер на 3 милиарда, 50% са договорени, от тях 11 са разплатени, няма неизпълнени условности, а вече имаме и успешно завършени отчетени проекти и сертификат към Европейската комисия до дни за над 100 милиона. Така че, както виждаме, просто поредния балон от лъжи и манипулации на БСП по отношение на еврофондовете, който се спука. Ако говорим също за условности, изпълнение и неизпълнение на предварителни условия на Европейската комисия към България по отделните оперативни програми или секторите, които бяха засегнати, мога да кажа, че от 45 условия към България всички условия са изпълнени до едно. Има 10, които са неотчетени, така че единственото, което трябва да стане, работата е свършена, въпрос на отчет, а отчета се подава към юни, така че отново виждаме един такъв неправилен прочит или некомпетентен прочит, или по-скоро като дявол Евангелието. Като част от тези условности беше спомената водната реформа, като причина, и че тя не е изпълнена, и за невъзможно да се усвои програмата за околна среда и инвестициите в сектор водна инфраструктура. Отново категорично не е вярно това твърдение, освен че условията са изпълнени. От 28 области на територията на страната, които са обект на тази реформа, в 27 от тях имаме напълно извършени процедури, създадени асоциации по ВИК. Има 7 области, които заради 15 общини на територията на тези 7 области от 28 области в страната, които не могат да кандидатстват за европейско финансиране. Но те не могат да кандидатстват поради една проста причина. Че имаме въпросните 15 общини в тези области, които отказват да влезат в консолидираното, в общото асоцииране на повейка, за да кандидатстват заедно. И ако обърнем внимание кои са общините, рязко прави впечатление, че това са общински съвети и общини, водени от БСП, които саботират тази реформа, но всъщност отново саботират само себе си и само своите граждани, защото им осигуряват всъщност нулев достъп до европейското безвъзмездно финансиране за подкрепата в сектора. Във всички останали области работим, изготвят се проекти, апликационни форми и ще имат възможност до края на годината да подадат своите проекти, да бъдат бенефициенти и да участват активно в изпълнението на мерките. Така че всичко това за пореден път, както казах, е пълен фалш, а опита за драматургия е пълна пародия. Благодаря. Добър ден и от мен. Колеги, наслушахме се на много глупости през последните няколко дни. И станахме за смях и пред Европейската комисия. Налага се за трети път Европейската комисия в рамките на последната година да опровергава твърдения на БСП. Твърдения за спрени еврофондове, твърдения за проблеми с оперативните програми. Тук съм за да опровергая поредната лъжа, че оперативна програма Околна среда е застрашена от спиране. За жалост, когато говорим по такива теми, които до голяма степен зависят от административния капацитет и компетентността, липсата на компетентност и неграмотността, които по принцип са проблем, се превръщат вече и в проблем за държавата. Затова за пореден път
искаме да обясним и благодарим на колегите от БСП за това, че ни дават шанса да обясним какъв е напредъкът, какъв е ходът на оперативните програми. Оперативна програма «Околна среда» стои в техният фокус, може би поради факта, че това е една тяхна историческа травма и е свързана с двукратно спиране на програмата. Първото спиране по времето на Тройната коалиция, второто спиране в продължение на една година, цяла година, от октомври 2013 до ноември 2014 година, по времето на правителството Орешарски. Това е някакъв комплекс, някакъв страх, който колегите от БСП се опитват да проектират върху бъдещето на програмата. Но аз искам да ги уверя, че към настоящия момент няма никакъв проблем с програмата. Нещо повече. Програмата върви изключително добре, с планираното темпо. Програмата до този момент има отворени процедури на стойност 1 милиард и 300 милиона лева. До края на годината ще бъде на разположение целият ресурс на програмата в размер на 3 милиарда и половина лева за проекти в сферата на околната среда, в това число и за регионалните проекти, които са свързани с реализираната реформа в ВИК сектора. Само миналата седмица подписахме 3 договора за безвъзмездно финансиране в ВИК сектора за проектите в Плевен, Айтос и Приморско. Продължаваме да работим с високо темпо, защото знаем колко са важни тези инвестиции за хората. В момента по програмата вече са договорирани 824 милиона лева, изпълняват се 29 проекта, извършват се разплащания и тези разплащания се възстановяват от Европейската комисия. Близо 70 милиона по програмата вече са платени на бенефициентите. Системите за контрол работят, програмата работи добре. Благодаря ви за вниманието. Добър ден и от мен, колеги. По отношение на така драматургията, която колегите от БСП се опитаха за пореден път да разиграят днес, свързана и с тема енергетика, аз съм длъжна да взема отношение и да заявя следното. На първо място разбирам, че енергетиката е важна тема, разбирам, че е интересна тема, предстоят избори, тя е и така да се каже болна тема на колегите от Българската социалистическа партия. Но когато някой се опитва да говори лъжи, когато някой се опитва да се заиграва със страховете на хората, то тогава нещата придобиват малко по-друг оттенък. Изрекоха се няколко лъжи, няколко неверни твърдения на така наречената пресконференция на колегите от БСП. На първо място, абсолютна лъжа и манипулация, и инсинуация, твърдението, че правителството на ГЕРБ залага бомба в енергетиката и че ГЕРБ не може да управлява сектор енергетика. Искам да заявя на колегите от БСП, а и на всички, че до настоящият момент политическа партия ГЕРБ е била винаги в ролята на сапьор в енергетиката и е обезвреждала бомби, залагани от наши предшественици в по-голямата част от тези случаи. Това са били колегите от БСП, които иначе имат самочувствието на много големи експерти в областта на енергетиката. Ще си позволя само да напомня за няколко бомби, които успяхме да обезвредиме и очевидно това не се хареса на някой. Първо място, бомбата Белене, която колегите от БСП заложиха още в далечната 2006 година. През 2008 година си поръчаха оборудване за милиарди, което, разбира се, не благоволиха да платят. И тази бомба трябваше ние сега да я платим. Платихме 1 милиард 176 милиона. Бомбата обаче не избухна така, както някой си я представяха или така, както искаха да се случи, за това, защото ние намерихме правилния подход и намерихме диалог с колегите от Атомстройекспорт, с Росатом, с нашите руски партньори и, само да припомня, успяхме да спестим на българските данъкоплатци 90 милиона лева от лихвите, които Международният търговски арбитраж присъди и те бяха по 167 хиляди евро на ден. Ето тази бомба ние обезвредихме успешно. Обезвредихме и бомбата, която бяха ни заложили колегите от БСП с просрочените задължения към двете американски централи. Обезвредихме и друга много важна бомба – финансовия апокалипсис в енергетиката. Ще ви припомня само няколко цифри.
Първо, когато ние поехме сектор енергетика на 6 ноември 2014 година, наличните парични средства на дружествата в държавната енергетика бяха 404 милиона лева. Сега, уважаеми дами и господа, към този момент, към този час, по сметките на дружествата от Българският енергиен холдинг, на дружествата от държавната енергетика, наличният паричен ресурс е 1 милиард 113 милиона лева. Всички можем да смятаме и можем да видим каква е разликата. И този милиард, той не е инцидентен. Този милиард се поддържа повече от година по сметките на дружествата. Така че това, което ние сме направили, е да обезвреждаме тези бомби, които някой друг заложи. Очевидно, те не можаха да преживеят това, че ние се справихме с ситуацията и сега се опитват да лансират едни определено така неистини и инсинуации и да нагнетяват някакво обществено напрежение. Искам да им кажа, че този път в енергетиката няма да им се получи. Само това искам да кажа на колегите от БСП. А това дали ние можем да управляваме енергетиката, дали политическа партия ГЕРБ може да управлява енергетиката, са го казали други. Това е Международната кредитна агенция Moody's. Препоръчвам на колегите да прочитат какъв кредитен рейтинг дадоха на БЕХ и групата на БЕХ от Moody's. Кредитния рейтинг е BA1 със стабилна перспектива за развитие. Нека да прочитат. Това е оценка, която не давам нито аз, нито премиера, нито колегите от парламента. Това е независима оценка на една от най-големите световни агенции. Така че дали ние можем да управляваме, ясно е посочено там. По отношение на страховете на хората и по отношение на това, че енергийната система е в колапс, че няма въглища, че са източени язовирите, че сме искали внос от на електрическа енергия от Турция, честно да ви призная, имах усещането за по-голяма експертност, когато става дума за енергетика по отношение на колегите от БСП, но очевидно нещата не стоят точно така. Първо, ще си позволя да направя следното пояснение. Колегите от БСП бъркат понятието внос на електрическа енергия с предоставяне на аварийна помощ по правилата на НСУИ и на базата на споразумения, които са подписани между електроенергийните оператори на отделните наши съседни държави. Ще се опитам да им припомня, тъй като те може би не знаят или са забравили какво показват цифрите. Това е една нормална, обичайна практика, която се е прилагала винаги, прилага се и сега, ще се прилага и за в бъдеще. Това са правилата на НСУИ, те са много ясни и много категорични. Ще припомня само на колегите от БСП, че през 2013 година те са искали аварийна помощ и такава е била предоставена за 4200 мегавата. От друга страна, България пък е предоставила такава аварийна помощ на наши съседни държави, която е била в размер на 2200 мегаватт часа. Към настоящият момент българският електроенергиен системен оператор е поискал да му бъде възстановена такава аварийна помощ, която е предоставена на Република Турция, която е предоставена и на Република Сърбия. Тази помощ е безплатна, съответната държава я предоставя, след което другата държава се ангажира да я върне. Така че тук не става въпрос за внос. Това искам, нали, колегите да го знаят, да го знаят и българските граждани, за да бъдат спокойни и да не се подават на подобни манипулации, подобни инсинуации. Към настоящият момент, въпреки че сме поискали тази помощ да ни бъде върната от Турция, Турция ни дължи такава помощ, която е в размер на 1800 мегаватт часа. Сърбия съответно ни дължи 800 мегаватт часа. Така че никой не е внасил електрическа енергия от Турция. Хубаво е да се прави разлика между тези неща. По отношение на твърденията за режим на тока, за източени язовири и за липса на въглища, искам категорично да заявя. Такава опасност няма. Искам да подчертая и това, че в тази изключително тежко усложнена метеорологична обстановка, която не е имало през последните 20 години, ние успяхме да се справим и да овладеем ситуацията. Така че колегите от БСП, хубаво е да наблегнат върху това какво всъщност, какво регламентират съответните документи в областта на енергийния сектор, за да могат съответно да бъдат и актуални и да не предоставят такава информация, която да води в заблуждение българските граждани. По отношение на въглищата, разполагаме с необходимите количества въглища, те доставят Мини Марица изток, доставят регулярно на централите в Маришкия басейн това, което е необходимо. Централите работят с необходимата мощност, язовирите, техният обем към днешна дата е 56,2% от общият обем на язовирите. Така че, уважаеми дами и господа, нека да бъдат спокойни българските граждани и още веднъж призовавам да не слушат инсинуациите и неверните твърдения на колегите от БСП. Благодаря ви. Благодарим. Благодарим. Може ли да?
Към министъра на енергетиката, извинявайте. Можете ли да ни кажете дали и как точно приключиха проверките в централите, които трябва да поддържат студения резерв? Проверките приключиха и утре ние ще разполагаме с пълната информация във връзка с резултатите от тези проверки. Знаете, че бяхме сключили договор с Марк Шайдер от Миногеоложки университет, които да направят фактическо замерване на количествата въглища. До края на днешния ден тези резултати ще бъдат на лице и утре ще ви информираме за тези проверки, както и за проверките, които бяха направени съвместно от екипи на Министерство на енергетиката и на Комисията за енергийно и водно регулиране по отношение на дъжността на система и по отношение на правилното определяне на сметките на битовите потребители. Благодаря ви. Госпожо Петкова, само да уточните, вие казахте, че язовирите са на 56%. Това означава ли, че няма достатъчно вода да се произвежда ток, ако се наложи, сега идват отново студени дни? Благодаря. Има достатъчно вода, за да се произвежда електрическа енергия. Когато става въпрос за управление на водните ресурси, тук нашата работа е съвместна с колегите от Министерството на околната среда и водите, така че ние поддържаме непрекъсната връзка и комуникация с тях по отношение на състоянието на язовирите. Това, което мога да ви кажа, е, че язовирите, техният пълен обем е на 56,2%. Има вода, така че да позволи да се произвежда електрическа енергия. Друго много важно уточнение е, че с цел да пестим тази вода, към настоящият момент Националната електрическа компания използва оборотна вода чрез ПАВЕЦ Шаира. Така че предприели сме всички необходими мерки, всички необходими действия, така че да бъде сигурна електроенергийната система. Противно на това, което колегите от БСП говорят за готвене на някакви бомби в енергетиката, някакви клопки за следващото правителство, не. Ние сме професионалисти, ние сме отговорни и това, което сме предприели като мерки, ще продължат да действат и при новите колеги от следващото правителство, защото не искаме да има сътресение и не искаме да се стига до някакви проблеми в този толкова важен и отговорен сектор. Благодаря ви. И всъщност, ако може само да повторите, значи няма да има проблеми с водите. По принцип с питейната вода, защото знаете какво се случи миналата седмица, точно с язовир на НЕК, заради който примерно умряха голямо количество риба. И сега, след като е толкова... Ема не, 50% за това време на годината е ниско ниво. По отношение на водата, която е необходима за производство на електрическа енергия, аз ви гарантирам, че такава вода има. Казах какво правим и за да пестим тази вода. И това, което правим отделно като мерки и като действие, е свързано с нашата обща работа с колегите от МОСВ. Така че всичко това, което е необходимо да предприемат държавата, държавните институции, е направено. Трябва да бъдат спокойни българските граждани и вие за това, че всички мерки са предприети. Благодаря ви наистина.